Така, здравейте, приятели, продължава менеджер модът за Валенсия. И така, приятели, така и така, нямаме много бюджет. Мисля, че ще успеем да вземем, може би, един защитник. Най-много за този трансферен прозорец. Разбира се, ако успеем да се класираме за Шампионска лига и преминем успешно груповата фаза, с парите получени от там, може би през зимата ще успеем да доста повече да развижим нещата с защитата. Така че този епизод можете да очаквате под много кратък 5-6 минутки. Може и да изиграем един матч за новите играчи, да ги спробваме, но залавям се за работа да търся кой да закупим. И така, получавам оферта за Леон Калак от ЛРССК, 63 оверал, 23 години, полузащитник централен. И какво ви кажа, по-добре да акцептваме, дори да контратакуваме на 300 000. Няма да се съгласят, пей, тези играчи нямат много бъдеще в нашия клуб. Получавам оферта за Тендило. Да видим за Тендило, ще акцептнем, няма колко повече да даде така или иначе. И имам още една оферта тук, на 8 милиона от Парма. Ама нея ще я откажа. И така, с Менкане давам Лима, правя бартер за ето този футболист, имах Езикия на 20 години, така че му казваме добре дошъл в нашия клуб. И така, вижте, просто Езикия на 20 години, 73 оверал, а Лима беше на 30, имаше само 5 повече. Да му видим статовете. Acceleration 74, Sprint Speed 92, Agility 82, Balance 90, Jumping 92, просто звяр според мен. И заслужава директното и титулярно място до Араухо. А защо пък не? Заедно да нападат с Бензия, ще ги пробвам, разбира се, ще играя приятелските мачове. Центурион ще го изкараме напред, да е точно крило. И така. Така, вижте какво ни се тури гениалния. Центурион издърпа малко по-напред, малко по-странна тактика, близо до Рос Баркли. Но повече така ще успея да напада и може би така ще ни се отвори повече пространство пред вратата на опонента. Видимо чрез неговата скорост. Просто с тази негова скорост. И този пейс няма как да не им се измъква доста често. Получавам оферта за Али Сисоко. Този футболист едва ли ще ни влезе в плановете. Но ще контратакуваме. Да видим. Контратаком на 1 900 000, ако се съгласят, съгласят. И на 1 900 000 Реал Бетис се съгласяват и ще се състезават за Али Сисоко. Получавам оферта за Виктор Руис на стоеност 7 500 000, 1 милион по-малко от неговата стоеност, но той 1.4 оверал за един сезон, просто няма как да стане. И така, приятели, време за първия приятелски матч срещу Хановер у дома на Местая. И ето ни у дома на Местая. У дома на Местая. И така. Време е да покажем отбора. Време е да го покажем. Да видим как ще се представи. Това е първото прогно кръгче за този сезон. Вижте Центурион просто как е леко напред издаден. Точно това е идеята, да видим дали ще се представя добре така. А не да почне сезона и първите 2-3 матча да направим бруталните грешки. И после да има да наваксваме с точките. Същата схемата играят, имат Марсело. Не знам дали това е Марсело от Реал Мадрид. В отбора на Хановер, но ще разбера. Сега да видим. Подаване за Бензия. Да видим какво ще измисли. Тук, дали ще достигне до топката? За малко не му достигна. Езикия получава топката. Много хубава скорост показва тук момчето. Опита се да финтира защитника, но не успя. Така, лявото крило на Сентурион е доста отворено за атака на опонентите ни. И това е Собиех Карвагъл в 16-та минута. На какво това? Ние играем за кеф. Пробвам отбора, въртим отбора и така нататък. Затова с тези приятелски мачове. Просто отборът ни играе на скорост по удивителен начин. Използваме перфектно пейс. Тук Феолина успява много добре да си се възползва. Тук Центурион може да отбележи първия си гол за клуба. И това обаче е дуспа. Това обаче е дуспа. Кой изработи тази дуспа? Центурион мисля, че беше. Затова Центурион ще изпълнява. Ето, заповядай Центурион, ти ще изпълниш тази свещена дуспа за отбора и той вкарва първия си гол за Валенсия. Той скара дуспата, той си я вкарва. Много добре, още първия матч се възползва и вкарва гол. Добра работа на отбора до тук. Толкова вече не лягаме на гърба на Баркли да очаквам от него някакви по-такива включвания. Сега Бараган, да видим Бараган.
центрира на правилното място в наказателното, но не можахме да доиграем тази топка като хората. Парехо получава топката долу на крилото, веднага центрира в наказателното, обаче веднага топката е изведена оттам. Сега да видим какво ще измислим тук. Опитах се между много, но не стана. Прип. Вече толкова няма открити пространства по лявото крило, което е хубаво, може и да оставим центурион на тази позиция. Сега да видим какво ще направим, пускаме топката на Бензия, но не сполучливо. Като за първото полувреме, добре, новите играчи показват доста пейс и скорост и добре от подавания по въздух се включват. Добре, атака на Хановър. Все пак защитата се отзовава. Бараган продължава да ги бие и просто го изкара от равновесие. Той е направо машина! Това момче е машинка! Какъв удар и спасяване на вратаря! Просто вижте му включването. Баркли просто го съзря и му подаде един перфектен пас. Баркли и Езекиел, според мен това ще са ключовите подавания на този сезон за голове. Сега да видим Феоли как ще центрира на този корнер. Ето го и подаването, греда, горната греда. Важното е, че отново имаше класно, много класно подаване. Сега Езекиел пробва бомбен удар от границата на наказателно, който рикошира в тялото на защитник. Топката е в Ясина Бензия. Бензия ги финтира, пуска топката на Баркли. Езекиел се включва в наказателното. И тук нищо съществено не успяхме да направим. Баркли получава шансове да се включи, но на успешен паса не беше толкова точен. В крайна сметка това е точ в наша полза. И тук правят смяна. Но ние нямаме нужда от такива неща. Сега да видим. Добре, добре, много добре, една далечна града. Сега просто тук удар. Трябваше да пром със задна ножица, че Центурион добре се включи от игра. Тази топка много хубаво я свали в наказателното. Тук правим една смяна, Ралхо на място на Рос Баркли. О, атака на Хановър. Центриране в наказателното поле, Диего Аваш просто вади рефлекса си. 90 рефлекс и 90 рефлекс. Вратарят си уникален. Езекиел получава шанс да направим една хубава атака. Ясина Бензия там за малко спя, щеше да спечели топката, но все пак я отнема. Добра работа показва Бензия тук за нашия отбор. Феоли бе съборен там, нямаше ли нарушение според съдята? Не. Край на матча, много добри талантливи играчи имаме в отбора си, според мен този сезон ще е доста по-успешен. Получавам оферта от Парехо, за Парехо от Ман Юнайтед, 6 милиона и 500 хиляди, просто това няма как да стане, това момче се развива добре. Пичове, така случайно реших да погледна склад репорта и вижте, Парехо вече дигнал едно оверал. И Мохе Езекиел, който е само преди борени секунди в клуба, дигнал едно оверал. И Бензия вече 70-те машинки, ще ги направим звездната двойка нападатели. И така изкарвам отбора за второ кръгче. И така гостуваме в Торино, но какво, това не е за нито един формат. Просто гласувам, просто гостуваме и изкарваме отбора за второ кръгче. Наистина това второ кръгче ще трябва да... Първото кръгче пробвах перформанса на играчите, сега знам кой как от тях действа. Центурион на скорост може да избяга на цяла защита. Езекиел му трябва само едно подаване и се озовава сам лице в лице срещу вратар на другия отбор. Така че просто видели, че тръгва Езекиел, към него е подаването. Много големи машинки са. Така 3-5-1-1. Черчи и Мобили, това са два по 20 милиона нападатели. Първо мислех тях да взема, но са много скъпи за нашия тим. Те са млади и много добри. Сега ще видите какви неща ще създават срещу Диего Алвеш. Както винаги, аз няма да махам Центурион малко по-отпред. Нека с повече се включва поблизо да се Рос Баркли. Така както Баркли пресири и отнема топката, той ще може да се възползва от нея. Ако има много играчи да шутира от далечна дистанция, тук виж, било някое голасо. Езекиел просто погва защитата, просто ги накара да се предават. Сега центриране, не знае но към кого. Центурион обаче се включи на време. Рос Баркли опитва удар, но който е далеч-далеч от вратата. Дармиан тук получи, но добра работа на нашата защита свърши. И виждате още повече колко добре разцъкваме. Видим кой как ще се включи отпред.
Опитах се да изведа Рос Баркли, но не се получи номера. Сега да видим какво ще измисли тук Езикил. Пуска топката на своя съотборник Бензия. Много, много добре работят тези двама нападатели. Езикил, по крилото. Просто Езикил, само това ще ви кажа. Центрира на много хубаво място в наказателното, но никой не успя да отправи удар с глава нападателят ни. Сега да видим. Топката е към Езикил. Просто Езикил взема цялата концентрация на другата защита. Тук можехме да се озовем едно на едно срещу вратаря, но не сполучливо. Ето го Звяра. Дава на Феоли, но Феоли веднагически губи. И отново тук отигра топката Езикил. Просто... Много добре сега какво ще се случи. Езикил вкарва първия си гол за Валенсия. 45-та минута. Точно преди да свърши първото полувреме. Той просто вкарва първото си попадение за Валенсия. И отново своята активност. Много добра активност показва той. Просто много добре. На първото полувреме Езикил е много голям звяр. Пичуе сами скимена на готвината глава. Какво да направиш? Пусна Центурион на мястото на Бензия да ги видим тия двамцата от пет, какво ще направят заедно тия бързаци. Езикил получава топката веднага, бързо. Просто намерих празната позиция в наказателното, но ми се спречиха на центрирането. О, Центурион тук беше на много малко до днеме. И Езикил го прави в крайна сметка. Сега центриране много добро към Центуриол. Центурион според мен е тия двамата да са централни нападатели. Ще е много добро решение. Сега да видим Центурион какви ще ги измъдри тук. Центурион просто намира Езикил. Езикил стреля. Ток опит за добавка, но не е успешна. Това само не знам дали ще бъде корнер тук смяна за Торино. Не, няма да бъде. Центурион между многото. Просто направо ги скъса на скорост. Но между толкова много защитници нямаше какво друго да направи. Баша, центриране на Баша. Много добре се справя до тук защитата и Диего Алвеш. Езикил просто и той показва брилянтна скорост удар на Езикил, спасяване на Сарако. Сега да видим Феолин. Той просто пуска топката на машинката. И сега към Феоли. Сарако обаче отразява този удар. Да видим Сейду Бараган. Ясиня Бензия. Бензия просто тук щеше да направи да си подаде на Езикил. Центурион. О, Центурион тук не овладя добре. Така, край на матча. 1-0 благодарение на Езикил. Приятели, това смятам да бъде за този епизод. Надявам се ви харесва епизода и чао.